И какво става, хора? Аз съм TheGamerBG и както виждате, днес ще направим едно кратко стримче на Brawl Stars. Да, в този епизод ще направя смисъл план за моите фенове и за други хора, ако гледате, да дойдете в моя клан. Да. Да, ето това съм аз, по принцип. Да, ето ми ги статистиките. Най-ново съм стигал 3617 купи. Чакайте да го приема то. Да. И не знам точно. 703 победи на 3 vs 3. Вау, то как разбра, бе? Добре, хора, 23 победи соло викторис. 358 до таквис и 4 минути. Да, тия ги знаете. Да не губим време, аз играя с Франк. Вау! Добре, ще играя с Бо. Да, после ще направя собствен клан за моите фенове и въобще, който гледа как бе път да дойде в клана. Ако искате, ако си има вече клан и не ще да изгледа от него, не ви карам, просто е лата, ако искате. Добре, тук чупим чест 5 мега на години, защото Бо е фагматичен просто. Къде е то, бе? О, ние го пръснахме. Ела ми тук, бе, Нита, малка. Не, не, не мога би, бе, полоса, не. Умри! Фак! Добре, хора, то Франк Райдер Шмидт. Шница, окей. Дано да отсегда, че... О, ние сме имах гасен повар и аз съм умрял. Добре, хора. Забивам интернета. Аз пуснал го съм се. А, пуснал се. Добре, хора, забиваме. Просто губим се нета. Мога то до 5 минути да се оправи. Така няма да стани. Еми няма да стани. Сега ако вземе сокчето, вай, то баси на цепения. Сокчето не е... Добре, умри. Ще съм двъган, ако умреш. Yes. Добре, аз не пръснах нито един човек. Айде, стън твой. Добре, така става. Бам. Ще да кажа другия къде и ни победиха. Колко много купи съм смъкнал докато играя. Ел прима. Просто ел прима е най-добрия. Аз тивам долу да чупа честът. Мисля, че след новия апдейт рейнджа на ел прима е повече. То крол не ми се падна, значи. От 5 мега на кутии, само пари и пауъръпи. И по някой път джемове. Що тук не е като Clash Royale, отваряш кутията джемове и пари, джемове и пари, джемове и пари. Аре, бе. Няма, аз умрях просто. Той това ме пръсна. Опа. Опа. И умрях. Супер.
Добре, чакайте да ги взема. Ей, тук има... А, не! Този сокчи! Стънт никого не! Умри, бе! Аре, това не мога да мре днеска. Еми... Четвърто място, минус 3, супер. А, още един... Още едно XP и дигам 65 гъл. Добре, аз тогаш съм Франк. Не, Пам. Не знам, Пам, аре. Тук да щупим тия работи, че винаги съм причебе. Когато искам да избявам от тях. Как умрявам? Уж бол, там уж. И на крайне. Айде, това пак ще умре. Е, фъргаме бомбичките, давай. Няма ти им, не искам ти. Ехе, къде избяга? О, давай взимай пауъра! Бам! Дай ти от другата страна! О, ес! Охо, тия двамата хора ще умрат сега. Бум! Пускам хила! Бързо взимай ги, аз ще отида да пазя. А, вой, Мечо! Сокчето е за мене. Ела ми. Айде, хора, това беше много тъпо. Това беше мега тъпо. Ой, е 68 ранг. Да, не е вярно. Хора, още два ранка и ставам още два левела и ставам 70 левел, хора. Не знам как го постигнах това за много години. Тъй да за много месеци, не знам от колко време я игра тази игра. Абе, не, щом не съм станал на 10, значи няма години. Не, шегувам се, не знам. Аре, бе, умри. Е, да, хора, то аз винаги не правя нищо. То буквално аз съм просто и тези за такова хилър. Да ги хилвам. Фак. О, тия са на много малко кръв. Сега мога да ги пръсна и двамата. Охо, мама и те ще ма пръснат, а? Кошкайте. И да. Що пък да не ма пръснат, смисъл. Бомби. Давай. О, бро. Аре, бягай оттам, бе. Ето ти хил. Не там, не. Фак. Добре, хора, като погледа нагоре, да има някакви хора. Дето как гледат, фак! И си мисля, че имам три сърца, защото се обърквам с номера отзаде и... Ехе, той е по-бърз от шега с сокче. Аре, ела ми. Вой то, колко сокчета има, бе, човек? Баси на цепения. О, I am the wonder. Тоест, той е I am the wonder. Аз завръщам. Добре, сокчето няма да го вземи той. В никакъв случай, умирай. Айде, хора, пръснахме ги. Добре, пък да ще я скупи, това е доста добре.
още 30 такви, т.е. 22. Да, хора. Дай на 100 абоната ще има... Не знам какво ще има. За 100 абоната ще измисля нещо, ама моя канал няма да достигне толкова, така че... Не очаквайте да достигне толкова, защото аз не правя редовно клипове. Надаскал съм до 4. Смисъл на на занимавани хора, защото вкъщи не ми се пише домашно. Там е най-омразно да пиша домашни. Просто не знам, на мен не ми харесва да пиша вкъщи домашни. На някой не знам как ги харесва. Просто на мен ми е най-омразната работа на света. Но както и да е... И да, после да изглеждам с приятел, защото знаете цяла зима какво правя. Само вкъщи. Еми, той има с някак да се играе. Да, хора, но по някой път изглеждам, и аз пък изглеждам, снимам. Преди да изглежда, по някой път. Трябва да пръсна някой бързо, докато имам сокче. Аре, бе, умри. А така. Ей, той е тук. Той е там, 100%. О, не, дръпна го. Край. Добре, хора, буквално бия някакви хора без да искам. А, не. Бум. Не! Взимай хила. Дръпни хила. О, яс, той дръпна хила. Добре, хора, успях да защитя и двама ни. С моят прекрасен малък хил, с който спасих и двама ни. Той дръпна хила, а не нас. И просто си взе хила да се хила човек. Давай. Не, бягай. Окей, трето място съм, една купа. Добре, а я да видя, има ли някой? Няма никой. В смисъл, тук буквално всички играят, освен Матисе и то най-горния. Мисля, че е Стар Браусър, а не Давчо е. Окей. Добре, аз стоям на долните. Добре, тия... Буквално от първи левел още напам мога да чупя без пауъри една кутия на, на самите три удара. Мама ви! Аре, тия хора, ако влязат първи в центъра, ако не влязат първи в центъра, какво ще стане? Не мога да... То Булко си мисля, че ще направи, бе. Умря. Сега, хора, съм 100% сигурен, че ще умрем. Ай, давай, взимай. Штоинг. Една штоинковица да пуснем. Да, би похила, е така. Слабак. Ето, аз съм слабак, защото нямам сокче. Добре, както и да е. Сега сме се гледали, бе. И то пако, да не казвам къв. Ще умреш, Нита. Не, яш ми хила. Тоест, яш ми хила, да. Айде, той е слабак, има само 4 пауъра. Най-много 6. Бой е станал на 10 000 кръвол. Еми да, хора, аз никога нищо не правя, но то тая игра защитих нашия.
О, хора, много му забъбя врата, защото седя на много неудобна страна и просто... А, фак. Добре, ще си пусна телефона да се зарежда и пак ще игра на зарядно, както му викаме поне ние. Добре, тук има някакви бомбони. Някакъв отворен пакет за бомбони, човек. Които май вчера ядох, ама те са баси малките. Ар, давай. Добре, зарежда го се, зарежда се. Добре, хора. Да, и моя... Я ми дай тук тичките. Я лайки тук, бързо ела. Аре бе, не можах да го пръсна. Идва отдолу, а? Умри. Пускам се хило, пак какво стане. А, не, фак! То парк ми е най-обсъдно. Просто направо не мога. О, умирам. Умирам. Супер. Добре, махни садка. Трябва да ходя. Добре, хора, ще играем сами на соло. Не, ще играем един хейст. Хейст ми трябва някой дебел. В смисъл, като герой, дето е по-сигън с повече кръв. Ел Примо и Гъй Франк. Искам някой да ми каже, обаче няма някой в лайн стрима. Ел Примо и Гъй Франк. Еми, Франк. Избирам. Добре, аре стига да е. О, да, здрасти. А, гадно. Аре стига да е. Добре, тук Франк въобще не е активен. Имам предвид, че не струва за тази карта. Няма. Я имам един коментар, хора, аз съм Господ Бог. Ай сега, аз ще отида да им пръсна техния чест. Сега отивам и ще крия и тук. То сме фърга и ще тъпа малко. Направо не мога да трябва. Умри, бе. Бам! Бам! Стънт! Ай, не можах да го ударя стънта. Ще да слагам на укръв. Не. Не, Райдър Шмидт. Оф, аз пък къв Райдър Шмидт ма гони и мене. Фак, не. Ей, сега ако не умреш,
какво седи тук, бе? Ми, окей, явно ще пази. А, няма, няма. Топът набиха. Ай, стига си мята обучилки, бе. Че да ти метна един стънта и сега. Еми, няма как да му... Метна, защото аз умирам. Добре, буквално та не играй. А, играй вече. Аре, стига с тия бомби, бе. Ще скрия малко и тук, докато видя коментарите. Добре, сега малко ще бъда с колд. Аз стоям да им ударя един стънт. Та, Пайпер! Аре, бягай, бе. То с бутилките най-ново ма дразни. Аре, мри, бе. Стънта ще си ударя. Най-накрая, ей. Дай още един път. Не. Кой победи между другото, че не виждам от... Еми, много ясно, че те. Добре, ще игра с Колд. Да, и буквално вече те имат Колд и Брок също. Фак, не. А, то как ма вижда, бе? Ей, да те имам хакера. И тая Пайпер си би, никой не го интересува, човек. Баси хората. Да, Добре, буквално изгъзаш. Просто си го пусни на голям екран, ако ти е по-удобно, и просто гледай тъпя лайвстрим. Супер! Направо това ми спаси живота. Той е най-тъпата игра на света. Умирай, бе! Да те имам мишената. Магда е тая Пайпер ни пръсна често, бе, хора. Ей, сега ако не го пръсна, направо не знам кой ще го пръсне. Та Пайпер няма да я оставя, просто... Най-накрая умря, най-накрая. Мама ти... Дай, давай, нагъвай по то чест. Не, фак, умри, бе. Ти сериозно? Еми, Колд не е много добър. Трябва ми Пайпер. 100% Пайпер. Не знам, няма да игра на Хейст. Това е много тъпо. Ще игра Сол с Бул. И сега като взема сокчи и ще ги пръсна. Отбъгъзо направо на един удар съм. Я да видим той иска гъти им. Иска, бе. Как, бе? Аз ще го излъжа, хора, нагъз, знаете. Тук няма тим. Въй, то ги пръсна, няма да го изложа вече, защото има повече пауъри от мене. И да, познаете какво ще стане. Пето място ще има. Чакайте сега, това ще ме изложи. Ах, как възнам! Как възнам, коша прайти! И пак са тимвам, значи. Повече никога няма са тимвам. Ако това дори да е най-добрият начин да спеча гът първо място. Ти си гаден. Дано някой ден да умреш от тоя Дайнамайк. То Дайнамайк не разбра, че чак на 10-ти пауър със стар пауър не беше може и да скача.
Значи на мен не ми стана такова с нещо, пък на него вече бам. Бам, бум, бум, шак, шак, довиждане. Бягам! Не, бе, дано някой ден да умреш от бул. Не, аре стига, бе, много ми такова, много ми се хузга просто. И не му умръдна. Лато не му видя. Не, фак, не, остей ма, бе. Това барга всякоя пръсни направо, просто. Ми добре, четвърто място по гъстри купи ста. Ай, пак едно соло. Ох, сега нито всичките ще ми дойдат, докато чупя честа. Супер. О, мога да го пръсна то малкия. И гледай пак той мене. Бързо искам и тия двата и се махам от центъра. Аре, бягам. А, не, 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 остей ма, остей ма. Аре, бягайте. Оф, никой не иска ти им да ги изложи и да ги убия. Ела сега. Ела, бум, бум, бум. Yes. И ти умри. Ууу, по колко му взех? Добре, имам 5 пауъра. Което е доста добре за бул. Добре, аз не разбирам тия хора как ме виждат къде отивам. Просто не разбирам тази работа. И гледай, просто е така е лък. Ха-ха, този път не мога от сега. О, добре, някъде има нита. Мечка гадна, умри. Аре, сига, бе, много е гаден то. Добре, то Карл е отвратителен. После ще игра с Карл и аз. О, трябва бягам. Трябва бягам. О, сокче, ла. Уууу. Ей, сега ги пръснах всичките. Ла, нита. Бам, бам, бам. Айде, първо място, yes. Добре, пък да седем купи. Най-накрая едно първо място. О, даже си стигнах повече от купите май. О, да, супер. Още 376 купи за мегабокс. Искам те, но трябва още много купи. Охо, моя приятел се е смъкнал. Беше 3800 и нещо. Добре, ще играем още солта, защото много ме кеф този евент просто. Аре да. Добре, ще го изчакам. Не, тук няма да го направя, бе. Давай, бул, ти си. Аре, бе, бул. Макът то бил колко е бавен. Умри. Yes, успях да го взема. Охо, сокче. Ла. Сега да се намеся бързо в центъра. И да отида при тази пам, да я пръсна. Да почвам да бягам. Шоинг. Охо, морти си имаме. Трябва да те настигна. Ела, бам! Не, сега ще имам такова с пауъра. Тук е много гадно. На Мортис. Искам да пробвам и аз с Мортис. Ще да кажа, че я нямам, ма я имам.
Oho, tapam. Bom, bom, bom. You want me, bom. Brzo! Как можеш да умра? Топи, а ти хил. Бам, пригъпи. Бам. Аре, стига си взимала пауър и бе, умри. Добре, явно с тази пам няма да стане работата, защото о, много слабо. О, горе има сопче, бързо, бързо. Yes. Сега тази пам да я пръсна. Давай, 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 още малко. Още един удар. Yes. Най-накрая. Тази пам ма дразнеше и най-накрая умря. Сока е за мене. Взимай, пригъпи. Давай, бам. Yes, бе, yes. Много съм добър това път. А много съм добър, ама то ще ме уби. Добре, че мога това. Ах, та Мортис по някой път мой да е тъпа, но по някой път направо няма такви сработи, не го знаеш. Аре, бягай, бе! Бам, бам. Не, няма стънтвай! Е, нямаше как, нямаше как, нямаше как. Просто бях за къгъщен от пет страни. Добре, Мортис е сравнително добра тук. Да, още една битка. Аз тук ще се взема частовете ви се детявка. По-хубаво и за мен да убия и да ви взема пауърите. Ама това няма стане. Защото никой вече не се дявка. Е, има някои хора да, ама това е много рядко. Ай, няма да прати. Няма, няма, няма. И се ще, от тук ще я пресрещна. Хоп, ей така. Аре, още един път бам. Yes. Взимай! Къде си? Бам, бам, бам. Не, не можех да пръсна. Бам. Това машинка ме изцепи. Бегай, бегай. Ай, там има много хора, които ще ме пръснат. Охо, със обче никой няма да ме пръснат. Аре, аз обчета какво са? Къде си? Аз идвам! Но е забавно и така със морите, само ги пръскам. Ау, колко съм добър! Направо ги пръснах с Мортис. И то Сакура Спай, какво иска, бе? Умри. Умри! Yes, първо място. Yes, yes, yes. Тук можеше със сокче да го убивам, а викам, аре, направо да си взема първото място. Аре, още един път и ще играем друг евент. Чи да не е само шоудаун, шоудаун. О, тук има Тара. Здрасти, Тара. Охо, добре, така ще играем, а? Така ще играем, а? А? Така ще играем, а? Умри. И... Тък му се вика Мария още една победа. И десето място умирам. Супер. Минус 5 купи. То вече на играта е писна от... да печега само първо място, второ, трето, четвърто. Добре, кой евент искаш да играя? Кой евент да играя? Не знам. Ти кажи кой да играя.
Мяка, я сейчас играю Jam Grab со стара. О, на та карта сега ще ги пръсна. Тук, араве, не ми се мърдат героите, фак. Чакай, тя ще ги взема диамантите. Не, бе. Фак, тук ще умра. Не. Не ми фръгай още бутилки, че умирам. Умирай, бе. Махай се от тук. Така. Точно така. Не така, ама както и да е. Супер, трябва да взема още един диамант. Ари, бягай, бе. Магда много ма дразня. Аре, мри, бе. Магда, бе, то ще ма издразни много. Мръсна гадна машинка. Малката машинка. 2018 година. Случайност, не мисля. Умирай за случайности и бягам. Аре, бе, тая мечка на колко кръв е? Аре, бягай от тука. Добре, имам торнадото. Ела тук, ела. И ще умра. Супер, браво. И сега ще умрат всички. Не, идвам. А, тара е много тъпа тук. Тук е най-тъпия евент на света, ама не знам защо го играя. Просто и аз не знам. Аре, бе. Гаден телефон, мръсен гаден такъв. Такъв си се родил, малък мръсен. Аре, бягай, бе! Умря на телефон. Ей, тъпата ти машинка, не спря да ги пускаш тия машинки. Много ма празнят. Мри. О, давай. Не. Бягайте. Бам. Не. Имам 10 диаманта. Спечекахме евента. Охо, здрасти, Нита. Здрасти. Яй. Ва, имаме 18 диаманта. Айде, тук ги пръснахме много яко. 5 купи. Yes. Айде! На най-тъпия евент, обаче, Тара е много добра тук. Добре, аз не знам кой евент да играя. Не, това няма да го игра, забрави. Това, ако можеш да има по-тъп евент, ще да съм много по-доволен. Ай, един хейс да си взема стар токен. На хейст. Кой да игра на хейст? Кой е добър? Често срещам Нита. Колд. Не, на топа хейст често срещам Пайпер. Така че ще бъда Пайпер. Ей. Да, ето пак Пайпер. Смисъл. Пак Пайпер има в другия отбор. Та, Пайпер се... А, тия не си пазят честа. А, не си го пазят. Бам! А, успях един път да ударя. Сега трябва само да си пазим честа. И това е. Я да се махаш. Тия пазят бе го. О, не го пазят. Бам. Магда е то, не може да убие един Дайнамайк. Не. Доста демидж. Не, стига. Не искам щети на нашия чест. Умирай. Скочих, успях да скоча. Бам. Yes. Смъкнах им 3%.
от който съм много доволен. И се надявам да им смъкнем всяка чест. Ото вече някой би по него. И да, аз от тук просто ще си го пръскам. А да, бе. Ари, умри, бе. Да. Ари, умирай. Финг! Ей, така стават работите тук. Ей, това е да си хейстър, мадърфакър. Техния е на 20%, 20%, 20%. Не! Не! Не казах. Ще успеем, бе? Айде, yes. Най-накрая тъпия хейст успяхме. Окей, мой съученик ме покани да играя. В смисъл да играем. Добре, хора. О, сега докато пиши, баба ми пише по-бързо. Е, добре, да. Мога до сега ще да напиша 10 изречения за този време. Е, да, 10 изречения по 2 думи, много ясно. Добре, сега малко ми сега да приключвам лайв стрима. О, в 5 години. Да, панало ти е батерията, окей. 5 години пишеш 5 изречения. Вау, има кара хора. Това и вчера го видях, да. И аз имам карал, бе. Това ще игра стара. О, на Сич ще трябва Франк. Не, Рико. Къде си Рико? Здрасти, Рико. Между другото, един път играх с майка ми Brawl Stars. Рикошет е много добър. Не знам на какво беше. Май на Баунти? Не знам... Абе, беше много добър на някакъв евент. Буквално печелих... на Brawl Ball. На Brawl Ball. Абе, хора, на някакъв евент беше много добър. Аре бе, баба ми пише по-бързо от тебе. Човек, провагаш ми какво и по-честно. Ей, Рикошет, искаш го засмети. Еми, явно не иска какво направим. Ти сериозно? Но. Аре, сещам се. За една песничка. И умирам. Добре, пак моя съученик ме показва, защото... Сега, ако пак почнем да пише хора честно, направо... Кики, смисъл, гефти, бала.
Добре, добре, добре. Майко, то карал кирката му колко е бавна, направо нямам думи. Пък Дарио е най-добре, просто набрал бал ги пръска. Добре, хора, ако казвам набрал бала бал-бал, просто буквално имат рима и се римуват. И е много гадно две неща да имат рима. Мама ти забит интернет, мръсен! Гледай го! Той човека върви в една посока! В смисъл... Не бе, не така, не се прави така! Не се прави така, бе, ей! Добре, че имаше сила, иначе... Буба. Не, не, за мен е лайното! Брат, човек, много си слаб! Оба си слабака! Да, някой ден да умреш от спайк. Еми как да стане, бе? Не ми дади сокчето, ти го взема на 51 кръв и умря. Ти ако можеш да си по-хубав слабак, аз просто ще да съм по-добър от тебе. Сега ще дам Don't Not Disturb. Защото не ми се играй с никой. И особено с... На което... забравих му името. Супер. Добре, буквално има човек, който... Вгъза... Изгъза. Е... Това ако ми кажеш, че си гледал лайвстрима, човек, аз ще бъда пирон. Аз ще бъда Поко, защото Поко е най-добрия на света. Просто ако ще ти ме... И те ти за Поко, Поко е най-добрия. О, здрасти, машина за топки! Мръсен гаден интернет, аз си имам интернет. Мръсен гаден интернет, аз си имам интернет. Тига бе, боси тъпото. Е, вау, хора, обяснете ми как да игра с най-тъпата, и аз пък най-тъпата клавиатура, най-тъпи интернет на света. Искам да игра нещо с стрима, защото не ми се играе вече шоудаун. Еми, аз ще игра Сич, пък ти какво искаш прави. С Пени, защото там Пени е най-гадната на света. Просто като се сложи урадието там отстрани на честа, може би се е случило и... Да, ето и те имат Пени. То си, всички играят тук с Пени, човек. То няма такъв отбор, който да е без Пени. Да, бе, винаги към тяхна страна е пирона. Нагда? Нагда? Ами ние още от сега загубихме. Е. Тук му ще да кажа о прайса. Ими аз явно ще съм защита. Може гъден такъв. Аре бе, тал Пайпер не го гъзе тоя диамант там, пирон, гайка, каквото е. Мога то интернет направо не мога го издържа. Мама ти. Да, бе, да, да, да. Супер, направо робот ви се спамва. На нас не се спамва нищо, като имаме 5 пирона. Асоциална пред смисъл, кот искате прейти асоциална пред. Готови го са 3, 2, 1... Не вбежам! Абе, ти сериозно? Хора, това...
Господ Бог. Аре, бързо оръдието, оръдието, оръдието. Пускай го там. Я да умираш. Умирай, няма да ми чупиш оръдието. Ще чупя твоето голова. И то сега ще се спълни, ще ми чупи оръжието. Ах, мама ти. Так, клас. О, заради хоща на оръжие. Пак бе той, бе. Пак бе ти, бе. Пак бе, бе. Пак, мама. Но няма, ние загубихме. Ей, знам, че това е най-тъпия евент, ма пак го игра. Пак го играя. Добре, предложете ми клан, защото нямам клан. Без да искам... Без нахи и ся, буквално нямам клан. В смисъл, изглезат ми някакви браточките, PC4, изглезам козата, готините, играчите, протата на BG, някакви други кланове дед въобще. Може да създам клуб, между другото. Ма не, то никой не въгъзва, няма смисъл. Я да видя... ето също беги. Добре, значи, ето го моят стар клан. България. България с жълт кактус, окей. Okay. България с жълт кактус, България с жълт кактус. Кто не ми пише? Добре, аре пиши. Радка. България с жълт кактус. Картинка някаква. Сега да търсим клона. Сега, ако ми кажеш, че няма такъв клан, ще са гръмна. Няма такъв клан, не! Да не е това. Не, то нямаше толкова хора. Имаше и 97. Да, и то тук буквално не е просто. Еми, избирам някакъв клан и така на рандом от тук. Добре, това... Давай, какви победи? Няма да правя някакви победи. Ми, добре, ще си остана без клан. Какво ме правя? Чу се махна дън от дистърба. Чакай сега, има га някой в менюто. Те и ти се бъдат. Я да поканим тоя. Аре бе. Ще изчакаме малко. Еми няма да ми приеми, окей. Следващия, който е в менюто, е Ghost Fortnite. И няма други. Я да си видя коментарите. Добре, то няма да ме приеме явно. Я да видим, то ще ме приеме, бе, то е мой приятел. Който го познавам, няма да ме приеме. Я да видим, то ефе, кафе. В смисъл, няма. Приеме се гледаща в менюто, поред е никой. Няма друг. Колко малко ми остават 4 враугъра. Между другото, ей, той е мой приятел Симон. Ми завижда, че съм имал 20 браугъра, защото не. Добре, както казах,
този... Не, не. Този мой приятел, който има крол... Вижда, че имам 20 брогъра и имам Карл, който е буквално най-слабия на света, пък той има легендарна смисъл. Карл въобще няма кефи. Първо, кирката му е много бавна и просто не знам, няма кефи какво прави. Само силата е добра. Въпреки, че трябваше да го направят, когато си... Когато се въртиш да не можеш да те удря. Смисъл да стрегат, но да не ти взима демич, ама е много тъпо направено. И затова не ми харесва. И той ме завижда, че съм имал 20 брагъра. Ем кола направя, че имам тар. Пък той има крол. Единствената разлика между нашите брагъри... Крол, тара... Мама ти муха мръсната класа. Крол, Тара и тоя бавния Карл. Ара бе, тая муха откъде е бъде ми? Това е къде? Еми добре, мисля... Не, няма да приключвам още едно-две игри. Добре, то не ми приема, то не ми приема, не ми приема, не ми... Еми я да пробвам и пък ако ми приеме, ако не. Не аз кой да играя. Партията ми е покана за приятелство, за да мога да играя с вас. Добре, аз не знам какво правя, че ще изграем още солта с бул. Щото да печек да купи, щото съм гаден читър. Добре, буквално зарядното ми е бас и бързото зарядно. Допреди... Значи сега... Докато бяхме 47 минути, до сега буквално това е... Предното ми зарядно беше много по-тъпо. Да, това ми е друг телефон, смисъл имал съм и друг телефон, който сега е счупен, обаче още работи. Баси, здравя телефон, честно, поздравявам ви много. Аре, да, 5 години чупиш един чест. Та бум, мръсен гаден. Бам, бам, бам. Бягай, бягай, бягай. Не, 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 не. Полоса не, полоса не. Майка ти. Значи от 6-то място нагоре почват минусите. Ми добре, ще спра до тука. Защото буквално вече някакво правим, то няма много евенти. Да, буквално няма никой в менюто, всички играят, освен Георги, който е мой съученик и иска само с мене да играй. Но по някой път не искам, по някой път искам. Какво направим? Еми да, това ще бъде за този лайв стрим. Ако ви е харесал, ако е така, шибнете лайк бутона, знам, че нямаше много хора и знам, че не направих собствен клан за моите фенове, защото няма смисъл. То буквално никой не ми гледа лайв стримовете, никой нито клиповете, така че няма смисъл. И да, мислях да това да бъде за днес. Ако ви е харесал клипа, ако е така, шепнете лайк бутона. Абонирайте за моят канал TheGamerBG, който TheGamerBG вече стигна. Тоест, аз стигнах 41 абоната. От 37 най-накрая си качих тъпите абонати. Ами да, да, това е. Може да ми пишете отдолу, ако искате нещо интро, но за интро става много бавно, смисъл от Power Director става баси бавното. И да, и до нови срещи.